Намираме се пред къщата на Света Дева Мария. Тук де-факто тя прекарала последните си дни от живота. Намира се на 7-8 км южно от Селчук, в една планинка, която граничи този Свети Джон, дето бяхме в къща, там в църквата над града. Той е построил тази къща и де-факто се е грижил за нея до края на живота й. Прилича на малко параклище или църквичка, но това е къщата. А тук долу има, сега ще ги видите, едни извори, чешмички, които тече такава чудотворна вода и ще сипем от нея едно шишенце да си занесем в къщи за здраве, лековита. А отделно всички японци са се изнесли. Тук има една дълга стена, в която има надзъцкани хиляди желания, може би, или послания. Хората си измислят нещо, си намислят някакво желание и го пишат на всевъзможни хартиени носители, тоалетни хартии, салфетки, забратки, кърпи. Кой на каквото е успял да докопа, ето тук гледам станьол от цигари, е написал своето желание. А Кемито пише нашето желание на гърба на единия от ваучерите за до вечера за хотела. Само че Ивайло си е принтирал предвидливо 2 броя, така че единия ще го оставим тук. Калянчо, тук отзад е дере. Калянчо се е уморил, нали? Да. И си изпотил. Я да е тук да се снимаме. О, здрасти, кажи здрасти. Здрасти. Само че ти не знаеш, че сега тепърва ще ходиме в Ефес на голямата жега. Айде! Натисни тук червеното копченце.